В емисията ще видите. Учителите могат вече да се пенсионират по желание, без да бъдат ощетени. Обмислят отваряне на ресторантите в курортите и после в градовете. Повече игра и занимания на открито избират в детските градини. Добър вечер на 18 януари. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Ваксинацията на хората от социалните домове започва от Бургас. Здравният министър е на работна среща в Бургас с представители на структурите и от Ямбол и Сливен. Идеята е 15 000 души да получат информация за ваксините, посочи министърът. Към момента по-малко от 20% от хората в социалните домове и от персонала са изразили желание да бъдат ваксинирани, въпреки че те са от най-рисковата група, съобщиха от Министерството. Синдикат Образование предложи учителите да могат да се тестват масово и безплатно за COVID-19, но това до сега не се случва. Синдикатът предлага сега за сметка на Здравното министерство да се направят масови тестове за антитела на всички учители и директори, разбира се, на доброволен принцип. Това ще определи броя на преболедувалите и ще намали нуждата от вакцинация на учителите, които имат антитела. Ако досега повечето учители бяха притеснени относно образователните дефицити при учениците, сега по-голямата част от тях са притеснени за здравословните проблеми на съсловието, което не е тайна, е от преобладаващо по-възрастни учители. През последната година стана една рязка смяна на поколенията. Голяма част от учителите, които бяха в пенсионна възраст, предпочетоха сами да излязат в пенсия. По-малка част бяха пенсионирани от работодателите, влязоха повече млади хора в системата, включително и хора, които са били извън системата, работили са в други професии и сега с по-атрактивното заплащане, безспорно, те предпочетоха да се върнат, защото все пак това е една сигурност, която им се дава. От средата на миналата година до сега броят на пенсионираните директори и учители рязко нарасна в цялата страна, сочат синдикатите. Доста по-голям е броя на пенсионерите. Аз имах някъде в началото на годината, бяха към 150-160. Със сигурност вече са надхвърлили 200. Има колеги, които продължават да работят, ако са в онлайн среда. Но ако минем в реална среда, казват, че незабавно ще се пенсионират, защото се опасяват, че могат да се заразят. Сега вече с излизането на ваксините, може би у някои тези притеснения ще отпаднат. Към момента обаче повечето учители все още доста предпазливо подхождат и към вакцинирането, посочи Константин Янков. Учителите вече могат да се пенсионират по-рано, без да ги задължават за това техните директори. По инициатива на Синдикат Образование, министър Деница Сачева внесе проекта за промяна в прекратяването на трудово правоотношение на педагогическите специалисти. Според новият текст, учители и директори на образователни институции могат единствено по собствено желание да се пенсионират до 3 години по-рано от възрастта за трета категория труд. Това е важно, защото ако учителите досега ползваха ранното пенсиониране дори и за месец, бяха лишавани от добавката от учителския пенсионен фонд пожизнено. Тази добавка около 100 лева и учителите със своите вноски формират професионален пенсионен фонд. Това е несправедливо към учителите, защото възможността за ранно пенсиониране е придружена от рестрикция с отнемане на добавката, посочват от Синдикат Образование. По техни проучвания по време на дистанционното обучение, което продължи почти година и продължава още, натоварването на учителите и директорите се е повишило между 15% и 20%, което пък е довело до преумора и прегаряне в професията. В Европейския съюз тъкат изследователски процеси в тази посока, които ще завършат с препоръки. Синдикатът внесе предложение към МОН за облекчаване натоварването на учителите над 50 годишна възраст с 1 час седмично.
Това би било правилно политическо решение за съхраняване на учителите до високата им отредена възраст за пенсиониране, посочват от синдикатите. Големите ученици ще учат по 3 седмици присъствено и по 3 седмици онлайн. Това е последната идея, която ще се обсъжда от здравният министър, просветният министър, МОН и организациите в образованието. Планира се учениците от 5 до 12 клас, които учат онлайн в момента, да бъдат връщани в клас постъпателно, обясни министър Костадин Ангелов. Масова вакцинация срещу коронавируса започна в Русия от днес. Руснаците ще могат да си поставят безплатно една от двете регистрирани в страната ваксини Спутник V и Епивакорона. За преминаване към масова вакцинация разпореди руският президент Владимир Путин миналата седмица. От 10 декември в Русия се извършваше мащабна вакцинация и ваксини получиха медици, учители, хора с хронични заболявания и други рискови групи. Обмисля се отваряне на ресторантите в зимните курорти, а след това в големите градове у нас. При условие, че те ще работят с 50% от капацитета си на дистанция от 1,5 метра. Това съобщи социалният министър Деница Сачева. Тази седмица предстои обсъждане на мерките. Решение трябва да се вземе до 21 януари. За моловете, вероятно, ще продължат още време рестрикциите, посочи тя. Министър Сачева посочи, че се очаква да започне поетапно разхлабване на мерките, но как точно ще се обсъжда още. Възможно е да има отваряне на нещо ново на всеки 2 седмици, добави тя. Има предложение за разхлабване на мерките първо в зимните курорти, защото при тях сезонът почти приключва, а може би в средата на февруари ще отворят ресторанти и заведения в големите градове, посочи Сачева. Има опасност, ако отворим всичко изведнъж рязко, да се увеличат болните и да се наложи отново да затваряме спешно. Трябва да задържим нивата и да затвърдим резултатите, които имаме, изтъкна социалният министър. Не се предвижда затваряне до изборите, добави тя. Министър Сачева прогнозира, че кризата ще трансформира доста от бизнесите. Вероятно ще претърпят промени. 6,7% е била безработицата през декември, като досега тя е нараснала на 7,2% безработица. Министърът на туризма Марияна Николова е посетила летищата в Бургас и Варна. Тя съобщи, че в Бургас над 6400 до 6700 чартърни полета се очаква това лято, а 4000 чартъра са за аеропорта във Варна. Тенденциите показват, че нивата на безработица в сектор туризъм са 6,7%. Има ръст на безработицата, като най-засегнати са в сектор хотелиерство, каза министърът. Разпоредила съм да се направи проверка след наводненията по Южното Черноморие. Тя ще е на 2 етапа и първият започна. Вторият етап ще започне през май, съобщи вицепремиерът. Целта е да се установи каква част от плажната ивица е разрушена и какви са възможностите за нейно възстановяване. Туристите все повече търсят индивидуалните резервации и малките места за настаняване, добави тя. За неприятен инцидент на пресечката на улица Сливница с улица Цар Калоян в комплекс Възраждане информира репортер на канал 0. Таксиметров автомобил внезапно излиза от контрол по време на движение и удря последователно 2-3 автомобила, след което катастрофира самостоятелно в дърво на тротуара. Причината на пръв поглед според очевидци е състоянието на водача на таксиметровата кола, който получил внезапно преушаване. Минувачи подават сигнал и бързо пристига линейка на спешна помощ, а водачът е изнесен от автомобила си в видимо тежко състояние. За щастие, други пострадали няма. Културен център Морско казино и галерия Георги Баев с покана към ценителите на изкуството. Културните центрове ще работят без почивен ден в седмицата в часовете от 10 до 17 часа от понеделник до събота и от 10 до 14 часа в неделя. Това ще даде допълнителна възможност за културно разнообразие на бургазлии в почивните дни, за да посетят желаната експозиция в удобно за тях време. Тук в галерия Георги Баев и в културен център Морско казино можете да видите 3 изложби.
И понеже времето е такова трудно, затова решихме да работим без почивен ден. Работим и събота и неделя, като събота от 10 до 17 часа и неделя от 10 до 2. Експозициите, които могат да се видят, са тук в галерия Георги Баев е подредена самостоятелната изложба на Павлина Иванова. Това е първата нейна експозиция. Тя ще бъде тук в галерия Георги Баев до 24 януари. В Културен център Морско казино са подредени две експозиции. Едната е живопис на Радка Караиванова. Художничката е подготвила 50 платна, даже над 50 платна, които показват значими бургаски обекти, а също така отива и към митологията на скандинавските страни. Един нов неен поглед. В зала Александър Георгиев Коджака в алията ви очаква традиционната изложба «Маслена живопис» на художничката Радка Караиванова. Тя включва 80 въздействащи платна. Културен център Морско казино ми предложи най-голямата и най-красива художествена зала. Аз съм много щастлива и така това ми даде възможност да покажа една голяма част от своята авторска колекция. Показаните 72 картини са разпределени както следва. Първо, голяма част на морска тематика. Второ, архитектурни пейзажи, където преобладава сградата на морско казино, видяно в различни състояния, като тя е най-красивата сграда в Бургас и се нарича Баухаус сградата. Второ, има много картини, символите на Бургас, като пристанището, Петю Пандера, острова Света Анастасия, часовника, грамофона. На вашето внимание галерия Георги Баев на булевард Демокрация предлага първата самостоятелна изложба на фотографа Павлина Иванова. Името на интересната арт-инсталация е «Усмихнати улични портрети». В залите и пространствата стриктно се спазват всички мерки за безопасност. В тях се влиза с предпазни маски и на разстояние. Учителите и децата от детската градина Пинохио използват всяка възможност да играят на двора, за да покажат, че и през зимата може да се учи и спортува на открито. Те използват чудесните зимни слънчеви лъчи, за да играят на чист въздух в дворното пространство на детската градина. Децата не се плащат от студа, защото са добре екипирани с бутушки, непромокаеми зимни якета и гъщеризончета. Времето, прекарано от деца навън, освен забавност, помага за по-добрата им концентрация, физическото им развитие, намалява стреса и изгражда любов към природата, а продължителното стоене на открито засилва имунната система. Легендата на българския бокс, бургазлията Георги Костадинов, навърши 70 години. Той е първият олимпийски шампион на България по бокс, като печели титлата през 1972 година на игрите в Мюнхен. Тогава Костадинов побеждава в категория до 51 кг, въпреки че е с травми на двете ръце. Днес шампионът посади дърво в градинката пред експозиционен център Флора Бургас. Гордеем се с вас, защото невероятният ви спортен дух постигна много победи на националния и световния ринг, благодарение на които светът споменава имената на България и на Бургас с уважение, каза в специален поздрав към олимпиеца кметът на Бургас Димитър Николов. Георги Костадинов започва да се занимава с бокс от ранна възраст, като в периода от 1964-1970 година участва активно в първенствата за юноши. Състезава се за Черноморец Бургас, ЦСКА при треньора Васил Костов. Бунтар бе голям, а на ринга бех наистина Костелев, но не така, като да мисля, че трябва да победя непременно, да скоча, да се бие. Мислех нещо. Нещата в ринга. И така не слушах много треньорите, защото
отстрани се гледа едно, вътре друго. Второ, България, тук като играех, слушах тренера, ти ляв десен, оп, шот на лапи, той би ляв десен, аз викам, а. Пак ляв десен, оп, и така ги бех. Всички ти. И така, като ми кажа, сега, като бях, верно вих. Защото не тренера, ляв десен, като му кажа, той е диперон, трябва да го изпълни. Първият успех на шампиона идва, когато е 18 годишен на международния турнир в Москва. Четири пъти е носител на Купа Странджа, след като завършва ВИФ, работи като треньор в Черноморец, Бургас и в Ирак. След завръщането си в Бургас работи като главен експерт в спорт в общината. Георги Костадинов е почетен гражданин на Бургас, носител е на орден Народна република България, първа степен, златен медал. 1300 години България, а през 2012 година е удостоен с орден Стара планина. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.